Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Светли вторник. Добро утро. Вие сте с първата за деня емисия по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев и днес се очаква, преди да започне работната седмица на новите народни представители, по инициатива на най-голямата парламентарна група, тази на ГЕРБ СДС, да продължат срещите с представители на останалите политически формации. Работните групи на ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България се събраха вчера за няколко часа. Разговори за съставяне на кабинет обаче не е имало. Говорили са неформално, прегледали са приоритетните законопроекти за първата сесия на 49-то Народно събрание. Очаква се формациите да излязат с обща позиция утре. Очаква се да стане ясно и какво е състоянието на родилката, която беше превозена с самолет от Сливен. Последната информация от болницата е, че е настанена в реанимацията на болница Токуда, остава в тежко състояние. 30-годишната жена има чернодробна и белодробна дисфункция, както и бъбречна недостатъчност. Родилката беше превозена до София с самолет Спартан. Била е приета по спешност в четвъртък в болницата в Сливен с отлепена плацента и мъртъв плод. От света посланникът на Европейския съюз в Судан Ейдън О'Хара е бил нападнат в дома му в Хартум. Ирландският дипломат не е пострадал сериозно, уточни Дъблин. От няколко дни Хартум е арена на сражения между враждуващи военни групировки. По данни на Организацията на Обединените нации, жертвите са около 185, а ранените над 1800. В града се осъществяват въздушни удари и артилерийски обстрели. Армията и паравоенна групировка твърдят, че са установили контрол над ключови квартали, докато населението се укрива от експлозиите. Продължават ожесточените сблъсъци по повечето мостове около международното летище и военния щаб. Сражения се водят и в района на Дарфур. Вашингтон за сега не планира евакуация на дипломатическия си персонал. Френският президент Емануел Макрон си даде срок от 100 дни, за да изправи страната на крака след седмици на протести и обществен гняв срещу повишаването на пенсионната възраст от 62 на 64 години. Той поиска правителството да започне разговори с синдикатите по широк кръг въпроси. В телевизионно обращение, два дни след като подписа спорната пенсионна реформа, Емануел Макрон заяви, че премиерът трябва да предложи мерки за подобряване условията на труд, поддържането на реда в областта на образованието и здравеопазването. На националния празник 14 юли трябва да можем да направим равносметка, подчерта държавния глава. Той настоява, че пенсионната реформа е необходима, за да се избегне дефицит от милиарди евро всяка година до края на десетилетието. Макрон изрази съжаление, че промените не са получили широка обществена подкрепа. По време на речта му демонстранти дрънкаха тенджери и тигани пред кметствата на големите градове, а в Париж бяха подпалвани кошчета за отпадъци. Синдикатите определиха думите му като лишени от съдържание и неспособни да отговорят на обществения гняв. Американските власти задържаха двама жители на Нью-Йорк от китайски произход, заподозрени в ръководството на таен китайски полицейски участък в Манхатън за разправа с китайски дисиденти в Съединените щати. Двамата заподозрени са обвинени, че са действали като агенти на китайското правителство, без да информират американските власти, както и за възпрепятстване на правосъдието. Те са освободени под гаранция след явяване в Федерален съд в Бруклин. Американското правосъдие засили борбата срещу трансгранични репресии, провеждани от противници на Вашингтон, като Китай и Иран, за сплашване на политически опоненти, които живеят в Съединените щати. Двамата заподозрени официално ръководят благотворителна организация. Сред посочените и каузи са предоставяне на място за срещи на преселници от китайската провинция Фудзиен. Двамата заподозрени са признали пред ФБР, че са изтрили комуникацията си с китайските власти. Импровизираният полицейски участък е бил закрит през есента на 2022 година, съобщава обвинението. Сега останете, с денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас в 7.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.